Да си викам, няма да се каляме днеска. И ние минахме през най-гнусното нещо. Дами и господа, дебело. човека на тази пътека. Да. Някой иска ли да е зад бачи или аз да съм вие? Аз зад вас тръгна. Давайте, тук е ляко е. Давайте. Аре, карай да показваш новите линии. Тук има ли новия? Аз тук не съм бърз обаче, не. Те не знаят хематома, как? Хематома май не са минава днеска. Дай, Рада. Къде е килима, бе? Къде е килима? Вече е заровен. Аре, аватьор, стига се подпира! Дърпай това кормил! Всичко още е на место. Що килим гледа къде вкарахме милката. При мен е така. То тук е много. Ти ми напрез хематома. Чай да не казвам голяма дума, че клетвата му чака. Какъв е този хематом се? Е, тук долу, нали, има един така по-остър ляв и след това десен. Давай, води. Минавам тук в дясно. Води през новата линия. Не е по-псия това. Това е друго. Това е нов апдейт. Нови апдейт на Windows. Това не е новото. Да, ама после виж каква дупка става. Е, там би качваш нагоре. Всичко да е изчистено. Това ли е хематома?
И сега ще е мокро ли кой? Да, и сега тук бавничко през камъните се минава. Да. Бавничко, само гледаш отбачи как му се отделят от двете гуми. Готови ли сме? Чакай! Какво? Дошъл, бе. Най-вероятно уморихте с брата. Ще се бусна. Хематома? Като е мокро. Той да е мокро, само не трябва да завиваш на него, това е. А, да, е, това съм го карал само. И... Ай, стой го щупи, бе! Няма какво да губим време, човек, давай. Той, Това бързо ще спадне, бе. ако му се качим с чупи, според мен, ама... Добре, ай, дай. Дай не едното да резим, май, бе. Точно долу, май го призапеш. Да. Отидем и клипа сега. След малко. Този клип ще видите. И продължаваме да сме тук. Я дигни само леко. Топ. Ще друга се. Чакай, само тя ги изтегли. Ей, много як ръкав. Ей! Мама ти стара. Много як ръкав е станал. Защото не знам какво ще е тук. Не знам как ще бъде.
Те ръкавчета е много яко, май. Да, особено горния след скока и мазен, нов. Няма и черен път, това много е плюс. Да. Мале, тук какво влак стана, човек. Мисля, че има много як клип. Ей, това го има на клипа. Дори бавно пак е Малко по-отляво, да. Ама аз искам да снимам. Аз карам за туруси. Той иска да снима унижението. Контент правя. Иска да снима, викам, ай, сега ще му въртна колелото настрани и ми се приземих на... Спомних веднага за Кобура, как ви кажа, момчето, сега ще ми направи един уип и на него му се откопча крака на мен. То първи, ако му влезеш силно и се забиеш дерет в стената им час. Да. Малко ъгъла. Най-големия според мен иска попивка, май. Да, може. Ако нямах скоро да ви хвана По как трябва. принцип, А, това ще го въртите ли, бе?
А, не. Аз ва чакам на... То нали се свързва с долу мантинелата? Чакам ва на мантинелата. Това е пък... Готов съм. Айде, дай ми. Това скок е малко... Абе, лети със сигурност този скок, ама... Това е малко паткана между другото. А? Това е въпросът, че ще... Много надясно. Да, много Много надясно фърля, точно там има дупка, попивката е вляво, трябва малко да са... Коя ми прибра предницата. Това се насочва надолу. Ма ти въобще ни фаща ми попивката се става твърде. Чай, че го има на клип Не това. знам къде е попивката. Само видях една яма, която влезна. Сега вижте, тук преди терасата, преди езерото, там не е такова, дето събира вода, Да. има две бабуни. А, те внимателно. Да, смисъл първата Да не се скачат. от нея, да. Не, виждайте. И аз... Гледа почти всичките скорости, за педни се забива мен Марита отзад. Супер, казвайте. Давай. Ние само може да се прекланяме пред твоята инженерна мисъл. С буса на Bike Destination.